Здравейте, мили мои! Остават само 2 дни до Коледа, но ни стигат, за да си приготвим тези невероятно вкусни сладки лимонки. С тях коледната ни трапеза ще стане още по-пъстра и вкусна. Ще оставя подробна рецепта в описанието, а ако имате въпроси, може да ми пишете в коментара. Сега ви желая едни весели и светли коледно-новогодишни празници с вашето семейство. Бъдете здрави! Чао от мен!